Мисля, че има много от нас хората с такива смисъл тръхливи, докато не са напълно сигурни в една крачка не я правят, но това е, според мен, често грешна стратегия. Защото в дори нещата да не се получат, ти винаги печелиш опита. Да, така е. И знанието, и това е абсолютно достатъчно. Аз си мисля, че всеки ще стигне там, до където трябва да стигне. И трябва да сме спокойни в това. Нали? Просто, когато ти се дава нещо и прецениш, че би било добро за теб под някаква форма, го приемаш. И така, и просто го приех, започнах да го правя. Малко по-късно дойде и предложението за спортните новини. Оля ми хенте! Здравейте и добре дошли в Креативен живот. Аз съм Христо, вашият водещ, а това е подкаста на хората, които повече действат, отколкото говорят, въпреки че тук обикновено само си говорим. Задъхах се, изморих се. Трудно е да водиш подкаст. Както вече сте видели или видяли, как е по-правилно, къде стои закона за променливото я в този български език? Не знам, но както вече сте видели или видяли, на гости в този епизод ми бе Карин Околие. Мисля, че правилно го произнесох. Кари, може би ви е позната от ефира, защото тя отскоро води спортните новини по BTV. Също така води едно друго спортно предаване по TV Европа. Май по TV Европа беше. И е подкастър. Има подкаст, който се казва Кари's Calling. Много е готин. Последвайте го. Обърнете му внимание, ако не сте. Тя говори за mindfulness, има интересни гости. Аз лично харесах епизодите с Китодар и с Дизела. И освен това, преди всичко това, Кари е и професионален атлет и състезател по лека атлетика. В този епизод говорихме малко за спорта, говорихме за провала и как тя го възприема, самата дума. Имаше много интересен поглед за нея. Това е малко по-към края на епизода. Преди това обаче говорихме за подкасти, говорихме за мултитаскинг и как да си структурираме времето. Говорихме за това следването на интуицията и възможностите, които живота ни дава. Говорихме за доста интересни неща, получи се много лек и приятен разговор, с обаче отново с конкретика и с задълбаване, както мисля, се надявам, че се случват нещата в този подкаст. Самия разговор, който ще чуете сега, записа започва директно с разговор, който ние водихме като предварителен. Той беше на тема каране на гости и записване на подкасти, така че ако ви се стори малко, че разговора почва от нищото, слушайте и ще видите, нали, какво си говорим. Кари така ми даря някои готини съвети, които реших да оставя като начало на подкаста, защото пък може да са готини съвети и за някой друг, и нейното мнение може да е полезно и за някой друг. Благодаря ви, че обръщате внимание на този подкаст, като цяло на Креативен живот. Може да ме подкрепите, знаете как, коментари, Patreon имам, може да го пратите просто на братовчеца да го слуша, ако има нужда от него, може да го покажете на някой приятел този подкаст, може да ми оставите 5 лева на някоя автобусна спирка, да ми кажете къде са да отида да ги взема. Абе, сещате се. Ако ви кефи нещо, покажете, че ви кефи. Ако не ви кефи, помоля да покажете, че не ви кефи. Гледам, че това хората повече го правят. Конкретни хора. И така, приятели, благодаря ви, че слушате. Благодаря на Кари, че ми гостува. За мен беше готино. Надявам се и за хората, за вас, които слушате и гледате, също да бъде готино. Оставям ви да слушате и гледате. И до скоро! Това е твоя подкаст, те се съгласили да дойдат и това е твоето интро. Добре, имаш ли против така да почне тогава подкаст? Да не ми се разсърдите гости. Да, айде, няма така да почне. Не, в смисъл, ако искаш, да, просто идеята ми е, че аз уважавам абсолютно всеки един човек, който идва в подкаст и в чийто подкаст съм, но идеята на цялото това нещо е да си говорите искрено и всъщност след като те са дали съгласието си да са тук, следователно нямат някакви съображения. Те ще го кажат предварително. На мен ми се е случвало така веднъж с един гост, защото аз винаги предварително изпращам и темата и въпросите. Има много хора, които ми казват, мен не ми трябват теми и въпроси, не искам да ги гледам. И аз съм като нямам, в смисъл, идеята е просто да видите за какво горе-долу ще говорим, да. Защото ако нещо не се хареса, още тогава да го спирам, да мога да си измисля някаква друга тема и да го избягам това. Да не се случва по време на разговор, нали, някой да каже ми това не ми харесва. Но също така не ми се е случвало никога по този начин. И според мен начинът, по който ти подхождаш още в самото начало към гостите, това предопределя как те ще се държат. Да, права си, да. Тъй, че запиши си каквото искаш интро и както си го усетиш ти. Добре. Нямам никакви проблеми за това. В такъв случай
добре дошла в подкаста. Благодаря ти, че се съгласи. Аз какъв бърз тук motivational speech. Не знам дали ще го оставя ли това motivational. Не знам как да го усетиш. Благодаря ти много за този speech, който или ще е тайна за зрителите или не, ще видим. И той беше за подкаста и за това как да действаме с гостите. Ами да. Дай да почнем от там, защото с теб може да си говорим за около 100 теми, според мен. Поне моите впечатления от теб като личност, това, което те познавам. Аз те познавам. Първо съм фен на Survivor. На този сезон не знаех, че ще бъда фен. Като тинейджър бях още, ама сега... А преди това още знам като атлет. И така нататък. Така че и като подкастър вече, като видях, че стана и подкастър, се изненадах малко. Ама аз много се кефа на всеки, който прави подкаст. Сега... Айде, не всеки, защото виждам, че има и хора, дето просто не, че не стават, ами не са моите хора. Но няма значение. Кеф им е, че индустрията се развива. Ти, да? Мисля, че подкастите са едновременните блогове. Всеки имаше блог и всеки опитваше да изрази себе си, защото това просто някакси ти помага да изразиш себе си по малко по-различен начин и някакви по-дълбоки мисли, изобщо разсъждения или някакви теми, пък, които искаш просто да развиваш, да ги сподели със света. Това е и по същия начин сега с подкаста. Аз първо имах блог и след това започнах да правя подкаст. Мисля си, че това е естествено. Ама аз блога не съм ти го чел, значи това съм пропуснал. Ами той е много стар блог. В смисъл, това е блог, който съм започнал през, не знам, 2012-2013, може би не чак толкова назад във времето, но искам да кажа, че той си много стар. Няма и къде да го намериш вече, защото аз реално спрях да го правя. Той първоначално пишех само за някакви такива вдъхновяващи теми. Тогава бях тинейджер, исках нещо да такива неща засягах. След това започнах да правя само спортен блог. Да. И сега вече спрях да го правя пък тотално, защото подкаста реално малко го обезмисля. Обезсмисля. Да. Тоест искаш да кажеш, че подкаста замества блога в момента. За мен да, но има и много хора, които си поддържат все още блогове. Просто аз лично в моята глава има такова едно сравнение, че преди това беше хайп и хората го правеха и си го правеха освободено и няма нищо лошо това различни хора да го правят като тип хоби. Аз мисля, че е супер и просто сега се случва същото с подкаста и много хора имат подкасти. Но това не е лошо. Да. Всеки може да си избере какво го кефи. А мислиш ли, че е хайп и ще отмине? Ми, няма представа. Всяко нещо си има начало и край. Да. Може би в някакъв момент ще премине към нещо друго. Но на мен много ми харесва изобщо идеята за подкастите. Изобщо факта, че малко така разчупват колелото, което ние въртим, нали, на бързо живеене. На бързи обороти като цяло, на бързи разговори, да. Малко на едно такова повърхностно съществуване. Подкасти малко отварят вратата за нещо повече. И първо, че не те ограничава толкова във времето, можеш да записваш с някой колкото време си искаш и това няма да го направи повече или по-малко подкаст. Да. И в същото време малко така караш и хората да слушат, малко да са по-търпеливи. Нещо, което като цяло ни бяга в днешно време. Да, така е, да. Въпреки, че ето днес е факт, че аз за пръв път пристигнах по-късно от госта си за запис. Тоест бях тук, ама бях отвънка в кафето. Ти също идваш от емисия новини, нали така? Да, момента, да, сега имам бърза за друго място и в цялото това забързване за час и нещо ще спрем да си поговорим, нали? Да, което е супер. Много е важно хората да си говорят и да си комуникират и изобщо да не го правят като small talk. Аз много мразя да си говоря small по този начин с хората, да. Просто ме натоварва супер много. Аз съм човек, който по принцип обича да разговаря с хората, но когато е нещо такова, понякога е неизбежно. Понякога си говориш, не можеш да влезеш в разговора с нещо супер философско или да. Всяка тема да е такава. По-скоро, нали, все пак има хора, които така само можеш да си говориш и това е натоварващо. Това ми е малко. Предпочитам да си мълча, ако няма много какво да си кажа. Не ме притеснява да си мълча. Мисли, че това... Часа, ти първо като екстровертна или интровертна личност определяш? О, сега получих една за Коледа много яка книга от един много латин човек. Казва се Quiet. На Брене Браун. Да. Да.
И започнах да я чета. Винаги съм знала, че съм интроверт, но не знаех, че съм толкова много интроверт. В началото има един като тест, който можеш да направиш с true and false. Да тикваш нещата, които те определят като интроверт. От 18 или там 20 въпроса, всичките ми бяха true, без 2-3. Което означава, че съм дълбок интроверт. Никой не го знае това. Но да, аз като цяло... обичам да съм сред хора в някакви моменти, но много по-често прекарвам време сама и ми е много по-приятно понякога. И като съм много дълго време сред хора и комуникираща постоянно, след това имам нужда от по-дълго време, в което да не съм сред хора. Нали? Да. Но може би... Нали питам те това, защото... обикновено, може би, са интровертите тези, които предпочитат да няма small talk или по-добре no talk, отколкото small talk, а пък екстровертите са едни хора, които обикновено ги сочат, че са бърборанковци, така да кажа. Дума, която аз не използвам по принцип бърборанковци. Интересно. Да, и абсолютно е така, между другото. Да, интровертите, това беше един от въпросите с теста въпросни от книгата. Да, дали предпочиташ дълбоките теми на разговор. Да. На мен определено ги предпочитам и аз нямам никакъв проблем да мълча, да си мълча с някой. Дори наскоро имаше някакво онлайн интервю, трябваше да дам на един човек, много приятен, който един му въпрос беше точно такъв. Нали? Важно ли ти е хората много да говорят или пък по-малко, нали, притесняваш се да си мълчиш? Интересно. И за мен близките ми хора, най-близките ми, са точно тия, с които нямам никакъв проблем да си мълча. Да. И мисля, че е супер да си мълчиш. Не е нужно постоянно да говориш с някой. Да. И е много приятно да можеш в компанията на някой да си мълчиш. Да, да. Си мълчите. И това не е нещо лошо. Мисля, че е много, много важно да можеш да го правиш. Да. Така е. Наистина. И тук се замислям за различни посоки, но от друга страна, ти водиш в момента предаване по телевизията, водиш спортни новини и имаш и подкаст и си супер активна, примерно в Инстаграм и може би нещо друго правиш, което не знам. Но това са все неща, които са свързани с поделяне, говорене, комуникация, показване пред хора и сигурно много хора те приемат за много по-екстровертна личност. Да, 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 абсолютно. Много хора си... Аз като бях дете, бях много срамежлива. Супер срамежлива бях като дете, но си давам сметка, че хората ме възприемат за доста. И дори като съм си говорила това с някакви хора, че по-скоро се приемам като интровертна, те скажат, ти? Интровертна в никакъв случай. Но истината е, че можеш да бъдеш интровертен и да бъдеш социал, се оказва под някаква форма. Нали имаш и такъв тип? Аз съм на първите 20 страници от тази книга, не съм още влязла в дълбочината и, но поне така се... За това се говореше. Типовете интровертност, които можеш да... Аз съм попадал на термина outgoing introvert. Да, което... може би е нещо такова. Аз не... Outgoing не бих казал, че много. Аз не излизам много. Да, но пък смисъл не излизам, що се отнася с приятели толкова много навън, вечерно светски и така. Живот. Да. Излизам постоянно заради работата си, която е свързана с това да правя някакви снимки навън, материали, репортажи и така нататък, но не се определя много като outgoing person. В смисъл, ако изляза... Значи, за 2022 година съм излизала на парти сигурно 4 пъти. Нали, 4 пъти. Да. За какво говорим? Нали, има хора, дето всяка седмица. Това е седмичната доза. Тъй, че не мисля, че съм outgoing. По-скоро искам да бъда малко повече outgoing, защото мисля, че това е важно и е такъв много важен начин, по който можеш да разтовариш малко енергията. И е друг тип социализиране, което е също много важен скил, който трябва да имаш. Последния път, като излизах, си дадох сметка, че аз съм забравила как се прави това. Как човек се запознава с някакви хора. В смисъл, за какво си говорите, като сте на бар или в клуб. Не, че си говорите много, но там е съвсем различна динамиката. Бях като, леле, аз съм бати дървото. Съжалявам, за да ме те бати. Няма проблем. Аз съм голямо дърво и тук съм забравил как се случи. Това е съвсем различен скил. Да. И е готино да можеш да имаш, да жонглираш с различни скилове, да можеш да правиш различни неща. Знаеш ли, Том, между другото, ти ще кажеш, но може би социалните мрежи
са начин за интровертите, нали, да бъдат екстроверти. В смисъл, ти можеш да споделяш и да комуникираш и да си у вас на дивана с котката. Смисъл... И все пак си, ми си мисля, че, по, че повечето, в смисъл, по-сериозните интроверти, тези, които не са толкова социални, и там са си по-мълчаливи в социалните мрежи. Така е. Като гледам някои мои приятели интровертни, да, никакви ги няма. Мисля, това пак е част от вече социалната среда, абсолютно естествената. Просто много хора тотално я заменят с физическата, но си е точно средата, в която ти можеш да покажеш себе си и си по-мълчалив или по-обран в публикациите и споделянето. Ето един интересен въпрос. Тоест, те са два, както винаги аз задавам по два, но то... Примерно, тази сутрин един приятел ми прати, писах му нещо и той ми прати клипче, което си е направил клипче 3 часа по-рано, грубо. В това клипче той говори на камерата на телефона си и прави нещо, да не го издавам, но той няма да го качи никога никъде това клипче. То си е за него си или ще ми го покаже на мен, например. Mm-hmm. И нямаше да ми го прати и на мен, ако не го бях писал. Просто не го бях чул скоро. И ти си човек, който споделя често в социалните мрежи. И аз споделям често и понякога имам един ърче е такъв да споделя нещо. Просто ми идва отвътре да го шерна и аз винаги съм бил такъв, преди да има социални мрежи още. Обичам да разказвам истории на приятели и някакви неща. Ти като срамежлив човек, казваш, че си била преди, изпитваш ли тоя ърче сега? Днеска да качиш нещо или го правиш, защото вече ти е част от ежедневието и част от работата или... или човек, като човек, който е интроверт, всъщност понякога това спира ли те, примерно, да споделяш социалните мрежи? Много често са някакви неща, които съм си мислила да ги кажа, не съм ги казвала. Но аз много рядко качвам клипове или някакво съдържание, в което да говоря пред камера. Това нещо, което ме бъгва също. Да. Аз предпочитам да напиша нещо по-дълго, отколкото да го кажа. Ето интересно. Що се отнася до социални мрежи? Както виждаме, другите неща не ги правя така, но наистина ми е някакси по-комфортно, особено ако е нещо лично, да си го напиша, отколкото да го кажа здравейте. Има хора, които го правят това много успешно, аз винаги много съм се възхищавала, но когато аз седна и го правя, просто не мога да го направя, просто не излиза по същия начин и се отказвам и няма смисъл наистина, не съм себе си. Но по-точно социалните мрежи, последните няколко месеца ми станали изключително скучни, чисто като мрежа, защото е вече. Има прекалено много информация ненужна и прекалено много образи си създаваме, които не са много реалистични за хората, пък и дори за нас самите. И по-скоро в последно време споделям неща, които ми идват в този момент. Или ако искам, ако нещо ми е хрумнало действително, искам да го кажа и ми се струва важно, по-скоро сядам и го пиша в някакъв пост. И се чувствам супер, защото съм искрена в този момент. И някакси това за мен прави самото пространство в социалните мрежи малко по-автентично за самата мен. Защото в крайна сметка не мога само да критикувам хората без аз да допринасям, нали, за нещо по-добро или за нещо, което в моята глава е по-добро. И това отношение това правя. Също така много разделям присъствието си в социалните мрежи на работно и неработно, защото аз и работя в социалните мрежи. Да. Има много колаборации, които правя и там вече се изисква нещо по-различно. Там правиш реклама на някакви неща, които под някаква форма ползваш или са ти интересни, или просто са част от твоето ежедневие. За мен това е много важно. Нещата, които изобщо хората, с които работя, те не са много. Да са неща, които действително аз ползвам. Няма и един бранд, с който да съм работил, който да не ползвам. Или да не съм използвала. Но в това отношение, нали, има и този друг елемент. Нали. Там съдържанието е, нали, по-различно все пак. Целта е по-различна. Но според мен, колкото по-искрен си в каквото и съдържание правиш, толкова по-добре за теб. Смисля, това малко осмисля присъствието ти изобщо в социалните мрежи. Иначе много досадно, иначе в един момент всичко става толкова еднакво и дори още в началото на годината си реших, че няма да влизам така рязко в социалните мрежи, както предни години. Изобщо да... А когато имам нещо да кажа, ще го казвам. Когато няма да го казвам
И в крайна сметка винаги е хубаво да си задаваме въпроса. Нали, има хора, които наистина работят чрез социалните мрежи и работата им е пряко свързана. Но при мен не е така. И си задавам въпроса, ако примерно тези социални мрежи ги няма или нещо се случи, аз имам ли какво да правя с живота си? Правя ли нещо стойностно по моите критерии? Имам ли работа, на която мога да разчитам? Да, да и да. Тоест, в крайна сметка, това не ми е фокус. Mm-hmm. И ще съм там, ако имам какво да кажа или искам да покажа пък нещо, защото ми е... По-скоро мисля, че колкото по-някакси емоционално и автентично създаваш съдържание там, толкова по-добре. Тоест, примерно ти в твой инстаграм нямаш, как да кажа, план, че тази седмица ще имаш два поста, качваш 4 часа. Преди години се опитвах много, гледах дори в YouTube клипчета как, какво трябва да се направи. Това е просто много ужасно и затормозяващо и в един момент влизаш. Аз примерно не искам да, нищо не искам да кача. Днеска не се чувствам добре, не ми е ден. Да. Енергията не ми е готина, ни защо трябва да качвам нещо, но тук сега по план, защото трябва и така се прави. Леле, това е просто... Ние никога не съм успявала да издържа на такъв тип социална диета или нещо такова. Това не работи за мен. Може би за някои хора работи. Може би, да. Абсолютно, след като се прави, иначе работи. Да. Но не мога. Също така и не мога много стоп постоянно да публикувам. Има хора, които и това правят. Да, аз просто не мога. А имаш ли си дни, в които, примерно, никога не качваш в неделя, например? Или не. Правиш ли си фастинг, примерно? Не. Както го чувстваш? Да. Най-добре. Абсолютно, да. Да. Това значи, че и сигурност на много брандове си отказвала да работиш. Да. Да. Как подхождаш, когато трябва да откажеш на някого и той, примерно, виждаш, че човека отсреща не е някакъв неадекватен измекяр, защото ако е такъв, лесно може би ще му кажеш, не? Еми, те хората разбират. Ако са адекватни, те разбират абсолютно. Имаш ли скрипт, който ползваш? Не, по-скоро има, всеки човек влиза с различно предложение. Да. И всяко е нещо, което просто има някакви предложения, които са в пряк разрез с нещо друго, което прави или с друг, да, с друг бранд, който работя. И там ми е много лесно да кажа. Просто хора имам... Както са отношенията ми с Nike. Изключително много предложения съм получавала изобщо за реклама на спортни брандове, екипировка. И там просто казвам, че няма как, защото така или иначе договор ми е ексклузив. Аз не мога не мога да го направя така или иначе. И просто ми го обяснявам. Хората са като, окей, супер, благодарим ти, че няма толкова... Хората не са такива, как да кажа... да се настроят негативно, защото им отказваш. Mm. Трябва просто да им откажеш по дипломатичен начин, да ги уважиш. И просто, но е много важно за себе си да някак си да избереш, нали, това нещо наистина те кефи. Или в крайна сметка го правиш само защото така се прави. Така правят инфлуенсерите. Да. Не съм сигурна. Знаеш ли, защото на много хора ме трудно да кажат не на някой. Да, на мен ми е трудно. Ти много. Как винаги имам много трудно да казвам не по принцип в живота си. Да. Не толкова за... Примерно, най-често в такава ситуация, що се отнася до социалните мрежи, особено преди време, когато ми е било супер неудобно да откажа, просто съм гоствала. Нали? Просто не отговарям нищо. Ма това. Но в последно време просто аз нямам, наистина не успявам наистина да отговоря на всичко и на всеки, но нали, тогава много съм се притеснявала точно как да подходя и ми е било много криво и затова просто съм казала, няма да отговоря просто. Просто мен ме няма тук. Да. Сега вече не го правя. Сега просто първо хората някакси много искат всичко да се случва тук и веднага в този момент. Някой ти е писал или ти е предложил нещо и трябва сега да му отговориш. Ако леко се забавиш и той пак така. А пък той идеята е, че в смисъл аз някои неща ги виждам, но просто примерно съм в движение и си казвам, окей, това трябва така нещо да го помисля преди да му отговоря на този човек. Не мога да му отговоря веднага. И имаш нужда да си вземеш малко времето, за да отговориш. Аз винаги отговарям. Понякога ми се случва да отговоря примерно с един месец по-късно, винаги съм отговаряла. И това е нещо, което преди на мен ми правеше впечатление, защото така и аз като пишех на хора, очаквах веднага да имам обратна връзка. И когато не се случва, си бях сега защо така? И сега съм в тази позиция, абсолютно всеки има, как да кажа, поне социалните мрежи, за разлика от личния, в смисъл такъв от контакта лице в лице, ти дават възможността да обмислиш нещо преди да го напишеш. Да, да. И в това отношение е много важно за себе си да си даваме малко време, когато имаме нужда да помислим и да не отговаряме, просто защото на всяка цена трябва да му се отговори сега след 5 минути, иначе ще е грубо. Не, няма нищо грубо. Сега ако се видим на улицата и ти ми зададеш пряко въпроса
и аз сигурно няма да те подмина, ще ти кажа, може би трябва малко да помисля. Но мисля, че мълчанието в социалните мрежи понякога значи това. Може би трябва малко да помисля. И след това, поне при мен така се е случило. Сега има хора, които си гостват перманентно. Нали, това е също много индивидуално, но аз малко го приемам и по този начин. Mm. И спрямо отговорите пък на гостите, които каня в подкаста, много често се свързвам с тях чрез Инстаграм. И понякога ми отговарят след седмица. И е окей? Да, абсолютно. Тъй, че... Що не е? Що си мислим, че всичко трябва да е на всяка цена и че след като телефона звънне трябва да го вдигнем? Не, ще го вдигнем. Той ни дава знак, че някой иска да говори с нас, но ние трябва да искаме също да сме готови, да имаме времето в този момент. Да, ти всъщност вдигаш ли си телефона си? О, аз много често не си дигам. И аз не го вдигам. В смисъл, много често по принцип съм на беззвук, защото... Нали, в работния процес нали, няма, не мога постоянно да вдигам телефона, но винаги връщам, абсолютно винаги. Ако да. Примерно е било неудобно в този момент да говоря, просто винаги връщам. Ами то е много по-добре така, според мен. В смисъл, ако в момента обядваш и дори да е някой най-важният ти клиент, примерно, по-добре се нахрани и после му звъниш, защото така няма да му свършиш работа. Или ами, да знам. Да, това е хигиена на работата. Ще да е папата. Но е хубаво да имаме хигиена на работа, да. Много е хубаво. Защото в момента виждам, че ти жонглираш с много таскове. Как се справяш с мултитаскването и с това да се... Защото при малко беше новините, сега си на подкаст, после другаде. Много роли в един ден. Много роли. То това като цяла седмица ги мен към ролите. Да. Как? Ами, трудно. Много трудно. Аз като цяло мисля, че не съм си дала добре сметка колко дини поемам под една мишница. Нали? И тъй като всяка... Защото сега работя в две телевизии, всяка телевизия си има своята лична динамика и нещата се случват по определен начин на всяко място. И просто в моята глава идеалният план е, че от еди колко си до еди колко си правя това, след което от еди колко си до еди колко си правя това. Но в реалния живот не е така. В реалния живот се случват супер много неща. И ти просто трябва да се адаптираш към ситуациите. Но това няма да стане сега, това се е забавило. Тоест, ти не можеш да разчиташ на някакъв план график, който постоянно да се осъществява точка по точка. И нали, това малко поразбърква нещата. И си давам сметка, че. Преди си мислих, че мога спокойно да се справя с две работи и все пак да имам свободно време. Сега си давам сметка, че няма как да се случи. Че след като имам две работи, ще имам просто две работи. Няма да имам почти никакво свободно време. Колкото и да ги намествам нещата, ще е така. Но имам една нова теория. Тъй като от спорта, да, аз постоянно си мислям някакви нови теории, които да следвам. За да мога как да кажа, да не бърнаутвам. Да. Например, в спорта нали, много често минаваш през контузии и такива неща и възстановяване и възстановителния процес винаги е болезнен, защото няма как, смисъл, ти нещо и пресакал, трябва да се оправи. И някакси това ме научило да съм, прага ми на болка е много, много висок. Mm. Да, мисля, много търпя на болка. И някак си, примерно в едно възстановяване, да кажем, в един масаж, когато отидеш и нали, при нас спортистите такива неща са много болезнени, то не е приятно да отидеш на масаж. И в крайна сметка, някакси за себе си съм се научила как въпреки болката, да кажем, ако мускулът ти е кръмпирал, и то трябва да се изтиска. И в крайна сметка, това е много болезнено, но когато приемеш болката, в смисъл просто я оставиш да се разнесе, да се... разпространи някакси, да може да изчезне по този начин. Не се стискаш, не се стягаш, а по-скоро се отпускаш и даваш възможността тя да излезе. Нали? Просто да се разтвори. И така в един момент тези например събития, тези нали, дейности стават приятни. И мисля, че по същия начин с абсолютно всичко, което правим. Аз, например, като знам, че тази седмица, защото тази конкретна седмица, в която сме в момента, не знам кога ще излезе този подкаст епизод, но тази, на мен ми е много тежка. Аз знам още от минус седмица, че тази ще ми бъде много тежка седмица, че няма да имам един почивен ден и в събота и в неделя също ще работя. И съм като... Е, така съм. И си говоря с приятеля ми и му казвам, аз си имам бати седмици, да вика, ти от сега се притесняваш за седмицата, която ще имаш. Толкова голям бък. Викам, да, наистина. Защо се, в крайна сметка, това е като болката. Просто трябва да имаш много задачи,
приемаш го и оставяш да се случват тия задачи и спираш да се съпротивляваш и просто приемаш, че това е тази седмица и ти това си избрал и що да е толкова лошо в крайна сметка. Динамично е, днес си тук, утре си там, правиш това, не ти е скучно, не оставаш прекалено много на едно място в мисли, дали си се справил добре, защото и това е готиното, когато си динамичен, че нямаш толкова време да мислиш, абе, тук много ли ги прецаках нещата, или да оставаш пък в другата, в другото усещане, леле, колко добре се справих. Next. И тук просто трика е да, като правиш нещо, да го правиш с цялото си внимание и осъзнатост, тогава първо, че го правиш много по-лесно и много по-ефективно и добре се справяш, и второ, е, тази постоянна тревожност, която се създава и която усещаш в главата си, някакси се оталага, изчезва. И дори имаш много задачи, просто те се разтварят и просто една по една излизат, изчезват от живота ти, дават пространството за следващото нещо. Интересна теория. Да, това ми е новата теория. Новата? Да. Трябва да я тестваш и да кажеш как върви. Да, ами тази седмица ще я тествам и просто съм решила, че ще ми е супер готина седмица. Нищо, че съм много ангажирана и просто ще остава на нещата да се случват. Е така едно по едно. Днеска е вторник. Как върви за сега? За сега е супер. Ама, мен ми харесва това, което каза, че правиш нещо, приключваш го, следващото нещо. Uh-huh. Не мислиш... Толкова Оле, много Боже, не Господи, толкова зле ли бях. Събитие, да. Да. Но пък от друга страна, не можеш ли да отидеш в другата крайност по този начин, в която си абсолютно не си в настоящия момент, защото пък вече си в следващото нещо и знаеш, че идва и още нещо и толкова много експириенс получаваш, че ти на края на деня не знаеш вече къде си бил, какво си направил, какво стана днес. Ама мисля, че точно това трябва да направиш, като правиш нещо от началото до края, ти си достатъчно съзнателен, че да го изживяваш изцяло в този момент. И като го приключиш, то вече така ли, че то вече не е твоята действителност, то не е вече твоето настояще, то е миналото. И си дори или пък обратно бъдещето. Малко като си или там, или тук, никога не си в момента. Да, да. И в това отношение... Аз не мисля, че има и толкова голяма полза да дълбаваме в миналото и толкова много да премисляме някакви неща, които ние не можем да променим. И сега аз мисля, че опита, който го имаме, ние го придобиваме в този момент, осъзнаваме някакви неща и спомен автоматично може да ги приложим в следващия момент. Защото трябва да се връщаме и като е минала емисията, я 20 минути да седа и да се чудя, защо казах пълен член, а не кратък член, що му бърках на този ударението в името. Това какво. Да, тук направих грешка, там направих грешка, затова трябва да съм внимателна следващия път. Следващото. Няма смисъл. Толкова много. Perfection is the enemy of done. Имаше някакъв такъв цитат. И ако гледаме назад към това как сме се справили точно и го премисляме, или пък сега се фокусираме много да е перфектно, никога няма да е завършено. Може би. Сега малко по-различно, но на мен много ми хареса това, което каза, защото аз също виждам, че ми допада динамиката на живота и да сменям сценариите често. И понякога сценария може да бъде един следобед да съм сам тук в това помещение. Но пък при това да съм бил на други три места. Нали? И това е много по-добре за мен, отколкото да нямам какво да правя. Или пък да имам едно нещо, което да направя. Или да ходя на една работа всеки ден. Нали? Аз приемам, ще умра по този начин. Пробвал съм го, но от най-ужасните неща е. Това е много важно спомен за това да си имаш хоби, защото има хора, които нямат 2-3 работи. Да. Една, което е и нормално. Да. Но пък е много-много важно да си развиваш някакво хоби и да правиш нещо, което ти доставя по-различно удоволствие. Ти заемаш ли си хоби? Да, моето хоби е подкаста ми. Аз съм го приемал изцяло като хоби. И в това отношение искам да го развивам, защото ми носи удоволствие и щастие и смисъл. И вече не робувам на това кога трябва да публикувам или кога трябва да създам подкаст. По принцип, разбира се, много е хубаво да си редовен и да наистина да имаш някакъв график на епизоди и така нататък. Но това можех да си го позволя, ако се занимавах само с това. В крайна сметка... Не искам да го правя толкова професионално и под професионално нямам предвид добре, а по-скоро да си слагам някакви граници и рамки, в които трябва да се движа, просто защото в този момент това ми взима от удоволствието. Аз го правя в момента само защото ми носи щастие. И ще си го оставя такова, каквото е за момента.
и вече в един момент, ако имам повече време, защото около мен нещата са така, как да кажа, на вълни. Нали, никога не е равно винаги много, много тежко и натоварено или пък винаги много свободно. Различни са моментите, различни са фазите. И ако се появи такава фаза, която имам повече време, що пък, нали, да не акцентирам и да го правя по-редовно, но просто спрях да се, да се самокритикувам, защото аз много умея да го правя това. Ето сега трябва, нали, по-често, това е несериозно, това и всякаквите му там неща. И си казвам, добре, защо трябва да си, да си го говоря това? Аз, в смисъл, с този подкаст не целя да изкарвам пари. Мен този подкаст, аз този подкаст влагам пари. Да. И особено като беше видео, влагах много. Да. И в смисъл, просто винаги съм си го мислила за нещо, което искам да направя, защото искам да... Искам да го направя, някакси носи ми щастие и мисля, че ще се получи готино, а не, защото така трябва да се случат нещата точно. И мисля по този начин малко да процедирам, за да поне този прешър, това напрежение от тази част, от хобито ми да го сваля. Защото ми е нужно там? Имам си напрежение в другите, в другите сфери от живота си, така или иначе някакво. Да. А ти направи подкаста от видео само на аудио сега? Ами за момента да, не ми се искаше. Като цяло не го направих, защото така бях преценила по-скоро, защото с екипа, с който снимах, в един момент и за тях стана невъзможно, защото те си имаха и други работи, учиха те още, учат в надфис момчета, с които снимам, и просто им беше много сложно. И си казах, окей, може би така е по-добре в този момент. И така го паузирахме. И сега си давам сметка, и впоследствие аз започнах да търся дори друг екип, евентуално, ако пък сменя хората, ако намеря хора, с които да го снимам, но си казах, защо да го правя всъщност? Може би ще го оставя така. Какво е... Да, минусът е, може би по-големия беше, че хората бяха свикнали да виждат картинка с всичко това. И ме питаха, ама защо няма видео? И на началото и ме беше странно, но после пък нали, големия плюс на това да записваш аудио е, че може да го направиш когато искаш. Разбира се, пак с предварителна оговорка, защото аз не си записвам сама, аз в студио записвам, но много гъвкаво е. Може да се съобразиш с госта. Докато когато е видео, аз снимах в Jazz Stage, която е много, много невероятно и специално място. И ако пак снимам подкаст, бих снимала там, защото ми харесва. Чувствам се като у дома си. Но там трябваше всичко това да се случва в един конкретен ден, когато самата Jazz Stage не работи. И си мисля, това са си абсолютно нормални неща, което вкарва прешър на цялото нещо и на чисто логистично да се случи. А така е някакво много по-фрили. Някакси да. Лекичко се носи. И това е голям плюс лично за мен. Нали, като човек, който го създава. А къде виждаш разликата в самото изкуство? Защото ти имаш соло епизоди. И понеже аз също имам 2-3 соло епизода. И записвам и аудио, и видео. И осъзнавам колко... Аз съм качил над 120 видеа в YouTube. Нали? Воу, съм... имаш 120 епизода? Не, имам 37 епизода. Имаш 37 епизода, окей. Okay. Май. Аз имам 37 епизода в моя подкаст. Чакай, може би този ще излъгахте много, 35-6, нещо такова. В смисъл, много те излъгах, да. За два епизода, не знам, да. Не знам, що ми дойде и 7 да кажа, но след това... Аз имам 37 епизода за 2 години, което означава... В смисъл, показва само колко съм сериозно. Ами ние сме почти връзници на подкаст, защото моите са година и половина, нещо такова. Но преди това почнах като ютубър. Не съм поженал успех от към гледаемост и аудитория, кой знае каква. Имам няколко вайрал неща, но... то ме доведе до това да... До много неща ме доведе. Няма да тормоза слушателите пак на подкаст с това нещо, но мисълта ми е, че снимал съм преди това много пъти ютуб клипчета, които съм сам пред камерата. Но те са с някакъв монтаж, някакъв сценарий или влог или нещо. Ясно. Но 30-40 минути епизод, в който съм и тука и съм соло и там камерата и гледам към нея. А ти си, ти си записваш видеосоловите епизоди дори. Представяш. И осъзнах, че ако съм аудио соло епизод, следващия може би соло ще е аудио или ще остава камерата в страни и ще си гледам бележките на телефона, защото то е... А защо искаш соловите епизоди да са видео? Това не е ли кринч? Осъзнах след като направих първия. Защото си казах, аз имам видео подкаст, трябва да има видео. И не съм се замислял да няма. Но след това осъзнах, че човече, това е много трудно и е много кринджаво наистина. Защото ти седиш и не можеш да си махнеш погледа от камерата, защото
Не знаеш дали човека от срещата гледа в момента, наистина, или прави контакт, или си е пуснал да готви пилешко с ориз, или примерно си работи и е home office. И това щях да те питам, забеляза ли промяна в самия крафт, защото аз осъзнавам, че ако запиша соло епизод само на аудио, аз ще съм различен. Не, няма съм различен човек, но... По различен начин ще го запишеш, абсолютно ще си различен. Нали? Ами, аз никога не съм записвала видео само на епизод, тъй че тук аз от самото начало идеята за това предвиди и това, което ви казах в началото, че нали, само като трябва да запиша нещо и така с телефона си, тотално не ми се получава, камо ли да седна 40 минути и този монолог да го водя, гледайки в камерата, никакъв шанс. В началото дори мои приятели бяха казали, ама ти като правиш такива слови, трябва видео. Викам, вие луди ли сте? Защо да трябва? И никога не съм ги правила. Винаги съм ги записвала просто аудио и съм ги пускала така и в YouTube преди, когато качвах. Ами да, със снимка и то... Сега ако някой му е сложно да го слуша така или не се кефи, не го слуша. И така. А ти самата как предпочиташ подкастите да ги консумираш? Слушаш ли ги само или си пускаш? Слушам само. Ами аз слушам само. Има хора, които като цяло искат да свържат лицето, в смисъл човека да го видят, който говори или госта. На мен не ми е важно. Мен ми е важно само да го чуя, да му чуя гласа. Това ми стига. Аз придобивам повече стойност, ако само слушам. И от това, което забелязвам като клиентски интервюта, бизнес казано, да питам хората, които слушат, какво поведение имат докато слушат, повечето правят нещо друго, да, и пускат видеото на фон. Абсолютно. И от време на време поглеждат да видят там нещо. Еми да, или започваш да го гледаш и след това никога не можеш според мен 40 минути да издържиш. Няма шанс. От начало до край да гледаш нещо. Да гледаш подкаст, не нещо, да гледаш подкаст, защото там няма толкова различна динамика. Тя е най-съща сценария, в смисъл един и същи. Хората, два човека седят най-често с микрофон един пред друг, какво толкова ще им гледаш. И може но да го, да. Хората, да, като цяло много често го получава този въпрос за видеото. И аз по същия начин съм абсолютно сигурна, че ето може да видиш по статистика в YouTube докъде се гледа след това. Нали? Всичко мога виждаш. Всичко мога виждаш и всъщност виждаш, че има някакъв пик след това хората те или локват скрина. Нали, тези, които имат YouTube премиум. Това, което не разбирам. Да, накажем или просто почва да правиш нещо друго. Каквато и първоначалната идея на подкаста. Да слушаш, докато правиш нещо друго. Да, ти кога слушаш подкасти? Преди, като бягах сутрин, слушах подкасти, като чистя ми харесва да слушам подкасти, да, като правя някакви неща, които нищо никога не сядам и така, слушам подкаст, не, трябва да правя нещо друго винаги. Аз съм такъв тип човек, малко. Да, има хора, които с прости пускат и се отделят изцяло съзнанието си на подкаста. Което също е много готино. Защото ако ще е ценен, и има много научни подкасти. Да, направо ти влива. Да, там пък той е научен. Ти можеш да си извадиш и паралелно да правиш ресърч на нещата, които говорят. Нали? Mm. Щото пък иначе трудно ще ги запомниш. Де да знам. Абсолютно. Не, зависи си може би от самия подкаст и от самата тема от него. Но и аз лично обичам, докато ходя пеша, обичам да ходя пеша и да слушам. Да, това също. Обичам да тренирам нещо, ако съм сам. Дали ще кардио или силово или каквото и да е да слушам. И да си готвя пилешкото и да слушам, нали, подкаст. Anyway, всеки си знае какво си слуша, но това е важно. Защото ние правим подкасти. Ние сме подкастъри. Кажи ми как стана, ако искаш да ми споделиш историята, да си водеща на спортните новини. И беше ли си го поставила за цел да бъдеш телевизия? Или нещо не, такова? Не, никога не съм си го била поставила за цел. Не, преди спортните новини дойде спортното предаване в Евроньюз. То първо ли? То е първо, аз останах с впечатление, че обратното. Не. Съжалявам. Не, по-скоро, защото BTV е по-голяма медия. И може абсолютно. Би, как бе аз само TV Европа гледам? Да. Всъщност, той интерес е дойде заради, именно заради подкаста, който правих. Не ли? Това ставах да питам, дали това да, тогава, е връзката. Реално имам един много добър приятел. Един от най-добрите ми всъщност. Той живее в LA. И се чуваме с него. И той всеки път ми каза, да знаеш, с този подкаст ти това ще го направят на предаване. Викам, бе. Бей. Да. Не, по-скоро съм като... Окей. Ама някакво не ми е цел това, защото пък, нали, все пак, когато правиш предаване и когато
си в телевизия, се съобразяваш с адски много неща. Нали? А пък това, което аз правя в подкаста и което имам, е свобода. И това го прави според мен интересен. И дори при самата идея подкаста да бъде в телевизия, това, което аз правя изобщо като съдържание да бъде като предаване, не ми харесваше. Първо, защото знаех, че ще следват много ограничения, знаех, че ще следва и чисто времево ограничение. И пак казвам, подкастът именно като медия ми харесва по този начин, да, който е. И така, първо получих предложението за спортно предаване, на което първият ми отговор беше не. Тъга ли? Да. Интересно, защо? Еми, защото и преди този факт. Първо, защото за мен спорт, аз бих разглеждал спорта по много по-различен начин. И това се стремя да правя, но не е толкова лесно. Бих разглеждал спорта по много по-различен начин. Бих подходил по-скоро от към подготовка, възстановяване, психология. Не само изброяване на резултати. Нещо, което може би сме свикнали да гледаме като спорт тук, в България. И това ми беше първата асоциация, защото съм била толкова дълго време в професионалния спорт и знам колко други по-важни неща има. Разбира се, много е важно как се класираш и какво печелиш, защото това е продукта на твоята работа. Но пътят е с пъти по-интересен. Пътят, по който стигаш до това място, до този медал или до това първенство. И мен това ме вълнува, защото всеки един атлет, без значение от какъв спорт, минава по пътя по различен начин. Нали? Има си свои вътрешни тързания и са различни, защото ние сме различни хора. И мен това ми е интересно. Нали? Неговия ноу-хау. По какъв начин той се различава от моя, нали? Какво мога да обогатя моя или пък какво мога аз да му дам. Предвид това, което аз приемам, нали, като интересно спорта и предложението, което получих, си казах, че това едва ли мога да го правя всъщност и че не ми е толкова интересно да си говоря само за резултати. И впоследствие нали, преговаряхме с телевизията и те ми казаха, че ми дават свободата и че ако преценя, че това би било по-интересно, са окей. И в този момент от живота си като цяло и бях... сравнително скоро бях приключил със спортната си кариера и много не знаех как да подходя чисто професионално, откъде да започна, с какво да се занимавам. Аз съм завършила маркетинг и в главата ми се въртяха точно такива някакви роли. Но вътрешно някакси не го усещах като да е нещо, с което ще бъда щастлива и си казаха, бе, така ли, че аз трябва да започна от някъде. Аз трябва да започна да правя нещо, за да разбера дори дали това нещо не ми харесва. Да. И мисля, че много от нас хората с такива смисъл страхливи, докато не са напълно сигурни в една крачка не я правят, но това е според мен често грешна стратегия. Защото дори нещата да не се получат, ти винаги печелиш опита. Да, така е. И знанието, и това е абсолютно достатъчно. Аз си мисля, че всеки ще стигне там, докъдето трябва да стигне и трябва да сме спокойни в това. Нали? Просто, когато ти се дава нещо и прецениш, че би било добро за теб под някаква форма, го приемаш. Mm-hmm. И така, и просто го приех, започнах да го правя. Малко по-късно дойде и предложението за спортните новини, което също на първоначално ми беше в главата, като абсолютно не. И впоследствие пак така мина достатъчно време и си дадох сметка, че пък това е другата страна на тази монета, която така ли иначе ще разглеждам. И също много голям опит, защото те ти дават толкова много, как да ти кажа, различен опит. Най-малкото за това как говориш, как стоиш пред екран, как четеш от AutoCue, което не е лесно. И изобщо как подбираш новини, динамиката в самия екип е различна. И аз имам много знание. И аз съм като да, мисля, това е супер. Това е предложение аз да черпя някакво знание и то все пак да бъде моя работа. И си казах, че мога да ги съчетая, мога да ги направя и така се случи. И както нямах работа, бях безработна. след спорта и така, изведнъж станаха две. И съм щастлива с това, защото все пак темите не са различни. Макар да са различни като естество, нали, едното нещо, в едното предаване правя нещо, различно от това, което правя в новините, но в крайна сметка темата е същата и аз не се разпокъсвам толкова много. Да. Искам да оставя последните минути за две теми, но преди това всъщност новините дойдоха след предаването и след Survivor ли дойдоха BTV новините всъщност? Mm-hmm. Което чудих се дали да ти задам този въпрос, ама ще го задам. Ти ако искаш ще отговориш, ако искаш не. Според теб има ли хора, които ходят в реалити формати, за да
станат известни. Да, разбира се. И да го ползват това само за социал медиа. Разбира се. И, и мислиш ли, че въобще на този тип хора им се получава всъщност да станат известни? Ами, нещо смислено да стане. Да ти кажа, в днешно време е много лесно да си известен. Нали? Ами ти можеш да навлезеш в реалити, можеш просто да си купиш 100 000 последователи и си известен. Kind of. Примерно. Да. Или просто пък да правиш някакво съдържание, което е гледаемо и хората някакси да. Става вайрал и пак си известен. Просто е много-много лесно. Мисля, че това да си известен малко се обесценява в днешно време. Но със сигурност има хора, които влизат в реалити, станат известни, защото в крайна сметка това в последствие ти носи много позитиви. Да. И аз не мисля, че това може да бъде нещо лошо. Ти влизаш и как да кажа, правиш жертва със себе си, с живота си, за да си някъде и да правиш нещо. Нали? И в крайна сметка трябва от това да изкараш някакви дивиденти. Да. Аз не съм влязла в Survivor заради рекламата. Аз бях в много спъната житейска ситуация от към спорта и знаех, че това изобщо преживяване ще ми дойде много опреснително. Да. Мисля, като преживяване, Survivor е нещо невероятно. Да. То ти се отразява психологически, философски, тестваш тялото си, тестваш лимитите си, разбираш на какво си способен, на какво не си, какви неща са окей за теб, какви не са. Survivor е един много бърз курс по живот. Влизаш и се запознаваш с всички различни характери, които този свят може да ти предложи. И някои хора не ти харесват, с други просто трябва да играеш, защото такава е играта. Като в живота е. И мисля, че това само по себе си е най-голямата печалба, която може да вземеш от такова реалити. Не мога да говоря за всяко едно реалити, защото съм била само в Survivor и само там бих влязла, защото също като теб съм едно време съм гледала и съм била фенка и ми е било интересно и просто знаех, че трябва да го направя, че сега ми е кацнало птичето на рамото. Мога да нямам друг шанс. На колко хора им се появява този шанс? Разбира се, че ще го взема. Разбира се, какво губя в този момент. Не си бях покрила норматива за Олимпиадата, трябваше да седя и да гледам Олимпиадата и да ревя вкъщи. Защо да го правя? Ето, това е една възможност, която аз мога да избягам от тази реалност и да разбера наистина ли пък спорта толкова ще ми липсва. И това е нещо, за което аз влязох като тест за себе си, за да мога да взема това решение, което не е много лесно да се взима, особено като правиш нещо толкова дълго време в целия си съзнателен живот съм била спортист. И това много ми помогна. Това отношение... Иначе аз не мисля, че съм станала много по-известна от Survivor. Да, ти си имаш... Не, и не, защото съм имала някаква разпознаваемост. Не, просто защото не мисля, че някой от нас стана много известен. Да. Стана ли? Не знам. Не мисля. Аз бях... Първо, не мисля, че... Надявам се да не прозвуча така, сякаш окам, че ти си го направила с някаква така цел. А ако мислих така, нямаше да те покана да си говорим, нали? Второ, да, права си. Не знам дали някой стана много известен. Аз станах фен на няколко човека, които следвам. Теб и преди те следвах. Зоран следвам, примерно, защото ми е с кефи много. Не знам, как ще да е. Ние се разменихме, нали, някои съобщения и се разбрахме, че много-много за Survivor няма да говорим, защото ти си изказала всичко общо взето, така че няма да задавам въпроси за това повече. То нямаме още много време, но хората, които им е интересно, ти имаш един епизод, който отговаряш на въпроси от Survivor. Аз го изслушах целия и ми беше много интересен. Да. И всичко, което се чудих да те питам, ти го отговори там. Така че, който иска да научи повече за Survivor... Да, бях забравила за този епизод. Да го слуша. Да, той беше записан точно по време на самото предаване, в някакъв момент и въпроси и отговори, абсолютно. Да го слуша и ще му се отговори, нали? Няма тук да... Той вече е разбрал този слушател, че няма да има, но няма. Но това, което каза, ти в епизода го спомена. Нали, аз затова знаех за причината, но не си покрила тогава норматива за Олимпиадата. Не си покрих норматива за Олимпиадата. Обжето си ти е било трудничко. Да, беше ми трудничко. Беше ми много трудно, защото в крайна сметка ти се готвиш за нещо и... В нашия спорт става въпроси и за късмет, за много неща, много са факторите. Но ти трябва да положиш усилията, а те са много. И те са години усилия. Ти не тренираш една година за Олимпиада. Ти тренираш цял живот и в един момент стигаш до нивото, в което можеш да отидеш там. И така. И просто ми беше огромна цел. Може би ми беше и фикс идея, което не е добре. И в крайна сметка не се случи. Може би това ще ми е най-голямата болка от кариерата, защото
в леката атлетика, специално като спорт, това е най-високото ниво. И това е най-важният, най-големия форум. Mm. Олимпиадата за нас е номер едно, защото не във всеки спорт, примерно в футбола, не е. Да. Стонто в футбол е къде-къде по... Но в леката атлетика, конкретно като спорт, това е. Mm. И много се промениха и нещата там. Много се дигна, в смисъл, много дигнаха нивото. Да. Според мен в някакъв момент искат само участието на някакви премиум спортисти. Защото Олимпиада сама по себе си като събитие, нали, не е на първоначална идея, не е това. Да. Тя събира атлети от всякъде. И просто нормативите, които направиха, те станаха много сериозни, те станаха... Много хора не отидоха на Олимпиада. Да. Те станаха изключително... Мисля да кажем, ако на 200 метра норматива до предишната Олимпиада беше 23-20, то на тази беше 22-80. Това са 4 десети за спринт. Това е почти половин секунда. Това е скандално. Гледах нормативите сега за следващото състезание, лятото. Или следващото Олимпиада, ли ми беше изпратил моят треньор. И те още повече ги свалят. Вау. 22-80 е един европейски финал на 200 метра. Тоест ти трябва да покриеш финала в Европа, за да отидеш на Олимпиада. Само образно за да казано. Сега 22-80, може, искам да кажа, 22-80 да. Може да се затвори един европейски финал на 200 метра. Или поне може доскоро. И това е факт. Но с 22-80 не може да станеш европейска шампионка, но със сигурност можеш да влезеш на финал, според мен. Топ 8. Защо е? Защото им чувстваш чистват от някакви състезатели, от конкретни държави. Може би самия форум, за да представя най-високия елит в спорта. Което само по себе според мен не е идеята на Олимпиадата като събитие, като състезание. Това има Диамантена лига, например. Да. Където канят само най-елитни атлети. Mm-hmm. Каймака на атлетическото общество и бягаш там. Но Олимпиадата не е това състезание. И така, не знам докъде. Както виждаме, и сменят спортове, изкарват от програмата спортове, вкарват нови, опитват се да го направят повече като шоу, може би, в някакъв момент. Може би, да. Защото той са и спонсорства. Да. Да. Какво се гледа, какво е интересно. Защото в крайна сметка всичко рубува на това, какво се гледа, какво е интересно за зрителя. Да. Аз нямам много детайлна представа и чисто структурно и технически от състезанията и прочее. Но винаги съм се кефил. Аз футбол никога не ми е било интересно да гледам. Никога. Като бях дете лятото, само гледах Олимпиадата. То просто е супер зрелищно е да го гледаш. Да, невероятно е. И леката атлетика е скандално. Аз ги гледах. Спомням, като бях малък, особено спринтьорите, аз никога не съм бил добър на това. Но ти като видиш тия хора как изглеждат, дори колко са силни всички. Нали? Аз просто исках да съм толкова силен. Аз ако мога. И бърз, и всичко, да. И щурти. Anyway, но ти преди малко спомена за провал и че всъщност не съществува точно такова нещо. Това ли каза? Нещо такова каза? Ами, не знам дали съм го казала сега. Да. Добре, как гледаш ти на провал е въпроса ми? Ами, как гледам? Минах през това да гледам много трагично. Да. Защото аз съм перфекционист. Мисля, че всеки спортист малко или много е перфекционист. И за мен нещо, което не покрива моите очаквания или по някаква... или планът, който имам да кажа за сезона или за резултат, който трябва да постигне, е провал. Винаги така съм гледала на нещата. Винаги ми е било много трудно да приема, че нещата не могат да станат така, както аз съм заложила, че трябва да станат, както за каквото съм се подготвила. Но спортът в това отношение е много добър учител, защото там можеш да паднеш от много високо. Също така можеш неочаквано и под неочаквано имам предвид, не като не полагаш усилия, като просто вече не си го така насъбрал главата и не си го толкова много заложил. Просто си освободи от всичко и може да стане тогава. Общо взето, ти трябва да правиш това, което правиш. То си е система на подготовка. То си е лайфстайл, който трябва да водиш. И ако имаш късмет, да стигнеш до високо ниво. Но в спорта играе ролята много на късмет. Ти винаги трябва да си подготвен, защото няма как без да си това, но можеш да си много подготвен и нищо да не стане също. И
така дълго време ми беше трудно да се справям с тези неща. Просто много аз много емоционално и много тежко го преживявах. Беше на живот и смърт за мен. И моят треньор всеки път много се досваше с мен, защото ми обясняваш колко много важна енергия и емоционална енергия губя, като примерно на едно състезание толкова много изживявам. Аз нямам време, защото аз трябва да се възстанови да започна отново седмица, защото този уикенд на следващия имам отново състезание. И това е нещо, което винаги много ми е било трудно да преживявам всичките тия незгоди. И то си мисля, то се случва постоянно. И някак си вече последните години започнах да гледам малко по-философски на нещата. Просто защото ми писна толкова много да страдам. Просто ти писна. Просто ми писна, нямах толкова много енергия. Усещах как това ме ограбва тотално от удоволствието, от което само по себе си ми носи спорта. И просто започнах да гледам на нещата, мислики си, добре, аз какво печеля от цялото това нещо. Винаги има много-много какво да печелиш, когато губиш. Да, това е едно клишенце, обаче точно толкова вярно. И много-много съм, особено сега вече, когато не съм в спорта, изобщо не гледам така на нещата. Да. Не мисля, какво значи провал само по себе си. Нещо се е случило, нещо не се е случило, ти го категоризирай както си искаш. В крайна сметка, ако ти го категоризираш така, еми, твой си проблема. Ти гледаш така на нещата. По-скоро се опитвам да не слагам етикети на нещата. Много ми е трудно, но се опитвам. И когато нещо се случи, то се случва и се опитвам да приемам, че се случва по най-добрия начин в този момент за мен. Най-добрия начин не е винаги това, което моето съзнание и мисъл ми подсказва, че е. Да. Мислите ни много ни лъжат постоянно. Нали? Постоянно си формираме сценарии, постоянно си слагаме етикети, си мислим за нещата по някакъв начин. А това е само в нашата глава. И нещата ще се случат без значение ти как ще ги приемеш или ти как искаш да се случат. И затова е много добре да си имаме някакъв план, да искаме някои неща, да работим, да се стремим, но да стоим отворени и да приемем, че все пак живота ни изненадва, той ще се случи и най-вероятно това е най-доброто, което може да ти се случи в този момент. Не е задължително веднага да го разбереш защо се случва. Понякога минава време, ти гледаш назад и казваш, ей, добре, че така стана, защото ето как пък по друг начин ми тръгна живота. Мисля, трябва да приемем, че това също е опция и просто да бъдем малко по-спокойни, да се доверяваме малко повече на живота. Когато го категоризираме нещо като провал, това е звучи много крайно и много негативно и в крайна сметка според мен не е истина. Защото то си е каквото си е. И ти избираш абсолютно как да подходиш и как да го гледаш и какво да вземеш от това нещо. И как да си го така оставиш в съзнанието. Да. Харесват ми тия разсъждения. Скоро си мислих аз за някои неща, които преди примерно 6-7 години не съм успял да направя. Обаче аз наистина знам, че направих каквото можех тогава. Сега, ако съм в същата ситуация, ще направя друго нещо. Но както казва Майя Ангело, тази писателка, If I knew better, I would do better. И вторият на мисли провала може би не съществува. Нали, ако си вложил усилията... Провал е само нещо, което това е дума, която ние си я категоризираме, да. Защото тя лично за всеки провалът е нещо различно. В крайна сметка той не е нещо като тази бутилка, това е провал. Това е нещо, което ти си смисляш. Следователно, след като ти можеш да го категоризираш за себе си като провал, можеш да го категоризираш и като нещо друго. Това са някакви mind games. Mind games. Които се случват. Както той, мислите ни лъжат и съзнанието, умът ни лъже. И така и ние можем да го завъртим малко. Да го... Как става тая работа обаче? Става с осъзнаване, изобщо с приемане и с осъзнаване, че това, което се случва тук, не е задължителната и абсолютна истина. Да, да не си вярваме толкова в смисъла на това, че не всичко, което си помисляме, е реалност. Да не вярваме толкова много на ума си и на мислите си. А на кое да вярваме? На начина, по който се чувстваме. На емоциите. На начина, по който се чувстваме. Това не са емоции. Защото емоциите, според мен, често също са свързани с какво мислим. No. Какво мислим много лесно може да провокира някакви емоции. Гняв, радост. Това пак са някакви сценарии. По-скоро обаче начина, по който се чувстваме, то
ти всички, в смисъл, ние сме едно цяло, нали, това не е отделено от това, нали, начинът по който мислим не е отделен изцяло от нашето тяло. И трябва малко да приемем, че ние сме едно цяло, че тук някакви енергии, нали, работят заедно за нашето по-добро. Да. И също така си мисля, че обаче има нещо в нас, нали, някои му казват вътрешен глас, други му казват интуиция, не знам, всеки си го нарича по различен начин, но според мен той е начинът, по който се чувстваме спрямо нещо. И това е абсолютното необременено от мисълта или от определенията, които ние си слагаме в главата. Автентичен отговор на това дали нещо е добро за нас или не е добро за нас. И колкото повече му се доверяваме изобщо като критерий, по който отсъждаме за нещата, толкова по-силно става това чувство. Аз не мисля, че това чувство някога ни лъже. То може да, в смисъл, да ни нашепва някакъв отговор, който за другите не е окей, но това не означава, че за нас не е окей. Имало и моменти, в които не съм и се доверяла на моята интуиция, на този мой вътрешен глас. Съм усещала, че нещо не е окей. Съм казала чисто рационално, обаче пък що не? Мисля, ти можеш да се заблуждаваш така. Но рано или късно нещата си идва до това, което е. И ти си даваш сметка, че трябва да се слушаш повече, да си имаш доверие по тази форма, да се доверяваш на това, което аз мисля, че всички неща, които имаме нужда да знаем, са вътре в нас. Просто е нужда да ги открием, да ги развием. Това се случва чрез други хора, изобщо чрез медитация, и чрез някаква осъзнатост, и чрез наблюдаване на света по различен начин. Защото е много лесно да си седиме на повърхността и да си мислим, че това е началото и края, че затова сме тук. Но трябва да си го задаваме по-често този въпрос, защо сме тук изобщо. А да не блуждаеме, времето ни стича. Леле, това е нещо, което... Аз съм като някаква стара бабка, обаче много си мисля това. Времето ни тотално изтича, вървим напред само. Притеснява ли те това? Да, много ме притеснява. Притесняваме това, че просто не го осъзнаваме. И някак си прахосваме много ценно време за глупости, за безмислени неща. И прехосваме време, потискайки начина, по който се чувстваме и не избирайки правилното за самите нас. Мислейки си, че какво? Че е най-важно какво мислят другите, че е най-важно какво ни казва обществото или как трябва да се случват нещата. В един момент живота ни свършва и само може да съжаляваме за такива решения. Никой не ни пита. Мисля, на никой не му пука толкова много как си живее живота. Това си е твоя живот и той свършва. И трябва да го живееш и просто да правиш това, което искаш да направиш с него. Без значение какво ще кажат хората или какво е общоприетото. Мислиш ли, че понякога интуицията ни лъже обаче? Или... Не мисля, че интуицията ни лъже никога. Това е трики. Не мисля. Аз си мисля, че... взимаш правилното решение в този момент, както казах ти, на базата на твоето знание в момента. Сега това правилно решение или грешно решение. Правилно днес може да е грешно утре, но ние всеки ден, всеки един момент сме различни хора. И в крайна сметка, изхождайки от това, е много лесно, нали, да кажем, тогава, нали, защо не направих пък това? А малко трябва да приемем, че ти в този момент взимаш някакво решение на базата на опита си в този момент, на база на начин, по който се чувстваш в този момент, и за този момент това решение е правилно. Ти ако трябва да мислиш дали утре ще бъде това решение правилно, си много загадил. Как ще вземеш решение изобщо за нещо? Да. Но пък от друга страна, може би някаква консистентност трябва да има в действията ти. Като си взел веднъж решение за нещо, пък да си го следваш. Еми, ако вярваш, че... Защото има много хора, които се обвиняват, нали, когато. Първо трябва да... Как да кажа, да си носиш отговорност за решенията, които взимаш. Да си възрастен човек и подвъзрастен, имам предвид човек, който застава зад нещата, които взима. Да. Но също така и да имаш и търпение и вяра, че си взел правилното решение, да не бъдеш толкова строг и лош към себе си и критичен. Да. Просто да приемеш, че тогава това е било правилно и дори сега да не ти отърва много. Може би точно така трябва да се случи. Може би това е урок някакъв по някаква форма, който трябва да получиш. Ако гледаме на нещата малко по този начин, ще ни е по-лесно и според мен да приемаме някакви житейски събития. Кари, този подкаст тък му започна, но ние трябва да го поприключим, че както почнахме в началото с динамиката и времето, то малко за да ни притиска
И имаме време само за един последен въпрос, който искаше ми се да задълбавам още тук, но живот и здраве някой друг път. Имам един последен въпрос от последните няколко гости. Един гост ми го предложи. И питам всеки път вече, какво за теб значи креативен живот? Тъй като то подкаст се казва Креативен живот. Какво е за мен креативен живот? Това е много интересен въпрос. Не съм се замислила, между другото, какво влагам в думата креативност като цяло. Да. Креативен. По-скоро ми... Аз днес, от тази си позиция, от днешният вторник, по-скоро бих го приела като... някаква форма на автентичност, защото аз мисля, че всеки един от нас носи своя собствена креативност, както си мисля, че всеки един от нас има таланти, които не винаги е осъзнал и намерил и разбрал, но всеки един от нас ги има и има възможността да ги развие до максимален, стигайки до най-доброто, което може да направи. И мисля, че Да си автентичен означава да намериш тези таланти, да не спираш да ги търсиш, да се водиш по вътрешния глас, както си говорихме, и по това какво наистина чувстваш, усещаш и харесваш. И по този начин да си водиш живота. Мисля, че когато си автентичен, си позволяваш да си креативен и да някак си да разширяваш малко кръгозора си. Не седиш на едно място. Позволяваш си повече. Някак си разширяваш се, свързваш се с другите. Нали? Ние си мислим, че малко ще този живот го живеем като индивидуален спорт. Да. А е много важно да знаем, че дори в индивидуалните спортови дисциплини зад един атлет седи цял един екип. Да. Никога не прави той сам нещата. Да. И някак си свобода и автентичност. С това го свързвам най-много. Може би защото в момента ми е на дневен ред като тема. Може утре или в следващия път, когато ме поканиш, да ти отговоря по коренно различен начин, да кажа, не аз също онази кари от онзи 10 януари. Да. Тя лъже, тя греши. Не знам, няма такава някакси рецепта за това как да си водим живота по най-добър начин. Мисля, че рецептата си я създаваме постоянно и няма никога да сбъркаме, ако се водим по начина, по който се чувстваме. Наистина го мисля. Окей, звучи страхотно. Благодаря ти много за този отговор. На мен, аз съм много щастлив, че Даниил Василев се казва госта, който ми я предложи тази идея. Ми я предложи, защото 4-5 епизода и вече получавам все по-различни, невероятно неочаквани отговори. И почти никой не очаква, че му го задам, защото никой абсолютно не е слушал до край. Предния епизод. Супер, много ти благодаря, че дойде, че се съгласи, че отдели време, макар и да беше трудно да се разберем, нали, за кога и какво и що да стане, че присъства тук и че и ти имаш подкаст и правиш тия неща и говори за mindfulness и всичките неща, за които създаваш и правиш, защото това е важно, мисля. И все някой трябва да го прави, нали така? О, да, както казва моят треньор, някой в тази държава трябва да работи. Да, да, той е прав. Така че благодаря ти още веднъж. Благодаря на вас, които всички ни слушахте и гледахте до сега. Ако случайно не сте последвали Кари или не сте запознати с нейния труд и креативност... Не е нужно да ме следвате. Абсолютно не е нужно. Да, не е нужно да го правите. Но ако искате, ще има линкове. Всеки, който каквото иска да прави. Не е нужно и мен да следвате. Не е нужно да пишете коментари. Не е нужно да харесвате. Не е нужно да споделяте. Не е нужно да ходите в Patreon да ме подкрепите. Не е нужно да се абонирате. Нищо не е нужно да се прави в този живот. Живейте го както искате. Ако искате, правете каквото искате и ви благодаря, че въобще, че сте стигнали до тук, което е уникално ценно. Аз много благодаря за твоята покана. За мен винаги е много интересно, когато съм от другата страна. Нали? Сменям ролите и съм в ролята на отговарящия на въпроси. Винаги така и аз сама за себе си пък научавам някакви неща, защото нали, чрез отговорите, които ти давам, и аз малко се замислям над нещата и ти благодаря. Това, разбира се, беше шега. Хубаво е, когато нещо ти харесва, да го подкрепяш. Да. И за да може то да се развива и за да може то да продължава да съществува в пространството. Защото не винаги е много лесно да си от страната на създаващия съдържание. Понякога правиш жертви и понякога трябва да влагаш много. Затова е много важна подкрепата на хората, които създаваш като малка общност. И разбира се, ако те харесват това, което правиш, би било хубаво да те подкрепят.
А разбира се, това, че е техен избор, техен е. Но да, благодаря ви на всички, които ни слушат и се надявам нещо да са си взели от този подкаст и да е останало като добро чувство в тях. Дано, дано, дано. Благодаря. И аз. Very nice. Това беше 3.11.